Черният плаж на Вик. Вълните се разбиват в скалите Рейн с Дрангар, а ние поставяме началото на нашето пътешествие. Напуснеш ли асфалта, навлизаш в царството на F-Roads. Това не са просто черни пътища, а смес от вулканична пепел, остри камъни и пясък. Тук златното правило е широки гуми и ниско налягане. Колелата потъват във вулканичния пясък, а до нас се издига Мирдал Сюкул, ледникът, който крие под себе си активния вулкан Катла. Водата в Исландия е навсякъде, най-чистата вода на света тече директно под краката ни, но реките са и най-голямото препятствие. Пътят ни мина през ръба на водопада Блафјадлафос. В далечината се появява Меелифел, тази емблематична зелена пирамида. Но за да стигнем до него, трябваше да газим около 50 минути в ледената вода. Това не беше река, а топящ се ледник, разлят по равнината. Краката ти изтръпват от студ и в един момент просто спираш да ги усещаш, но и през ум не ни мина да се откажем. И когато вдигнеш поглед, разбираш, че си е струвало.
След часове каране и преминаване през ледена вода, Щруцлойк е като награда. Естествен горещ извор, скрит в дивото. Исландия е земя на крайностите. В един момент се топиш в горещия извор и светът изглежда прекрасен, а по-късно тялото ти е в шок в поредната ледена река. Ако има възможност, пресичайте големите реки рано сутрин, когато нивото на водата е най-ниско. През деня слънцето топи ледниците и до следобед нивото на водата може да се покачи значително. Има една ирония с времето тук. Исландската метеорологична служба дава изключително точни прогнози, но проблемът е, че за да ги видиш ти трябва интернет. А тук във вътрешността телефонът ти е просто скъп фотоапарат. Така че просто гледаш облаците, гадаеш и се надяваш да не те завали.
се променя за секунди, дъждът ни настига и в такива моменти, когато те подминава джипа на спасителната служба, се радваш, че са тук, но не са дошли за теб. Да имаш покрив над главата и място, където да се изсушиш. Това са малките луксове, които в града не забелязваш, но тук са всичко. И ето ни в сърцето на маршрута. Риолитните планини. Цветовете не изглеждат истински. Охра, червено, зелено. Сякаш някой е рисувал върху планините, а цветовете се променят при всеки слънчев лъч. Нали, не знам как няма да дойдем пак. Така ли? Едно от най-необходимите неща по маршрута са акваобувките и малка кърпа. В Исландия веднъж намокач ли се, изсъхване няма, ще караш с мокри крака до края. Да газиш бос също не е опция, така че ритуалът е спираш, преобуваш се, мръзнеш, сушиш се, обуваш се и след това завоя пак също. След дни в пустощта, връщането към зеленината и асфалта се усеща странно. Гумите вече не хруптат по чакъла, а тишината изчезва. Тялото е изцедено, но умът е по-бистър от всякога. Това е магията на байкпакинга. Градът е красив, но истинската Исландия остана там. В земята на контрастите. Ледници и вулкани, черни пътища и цветни планини, суровост и красота. Земя, която не просто се гледа, преживява. Земя на огън и лед.